Скъпи съмишленици, iOS 18 Beta 2 за разработчици е налична за изтегляне. Както винаги ще споделя, че не трябва да тегляте бета версии на основния си смартфон. Вероятността да имате проблеми с нея е общо взето 100%. Батерията все още грее, апликейшени крашват и е възможно изобщо да спрат да работят. И какво ли още не може да ви се случи. Риска си е лично ваш. Ако имате някой по-стар модел, който не използвате и искате да тествате, можете спокойно да инсталирате операционната система. Имайте предвид, че бета 2 е по-бъгава от първата бета. В описанието оставям релиз нота на iOS 18 бета 2 и там ще можете спокойно да прочетете за бъговете й. При мен апдейта е голям 1,25 ГБ при iPhone 13. Това е един доста голям апдейт. С iOS 18 бета 2 излезнаха още iPadOS 18 бета 2, macOS Sequoia бета 2, watchOS 11 бета 2, tvOS 18 бета 2 и visionOS 2.0 бета 2. Първата видима промяна естествено е тъмната икона на App Store. Виждам, че навсякъде по медиите пишат за нея, сякаш е някаква иновация. Друго ново е като натиснете и задържите върху екрана, след това кликнете на редактиране горе вляво, иконата на персонализирай е променена и когато кликнете на нея в менюто долу, можете да редактирате тъмен и светъл тапет навсякъде. При бета 1 можеше да се прави тапета тъмен или светъл само при опцията тъмен. А сега където и да кликнете, варианта съществува. Има доста дребни подобрения, като например ако си свалите контролния център, ще видите, че ако натиснете на бутона на Shazam и задържите, менюто, което излиза е много по-семпло и много по-малко от предната версия. При предната бета, при натискане на бутона за изключване в дясно горе, реакцията беше мигновена, а сега за да изключите смартфона трябва да задържите с пръст върху него. Ако отидете в настройки основни, тук на AirPlay и непрекъснатост, ще видите дублиране на iPhone. Това е функцията, която би трябвало да е забранена за Европейския съюз, но при мен я има. Ако влезна вътре, ще видя, че изписва мака ми и отдолу под него има надпис: с функцията дублиране на iPhone можете да използвате iPhone и да получавате известия от вашия Mac наблизо. За съжаление нямам Mac с инсталирана бета на Sequoia, за да тествам дали работи, но е факт, че при мен функцията я има. Гледам, че при други влогари функцията за RSS съобщения е вече налична, но при мен, когато отида в съобщения, все още я няма. Възможно е или да е от смартфона, или да не е налична при нас. Така че ако някой е с бета на iPhone 15 Pro серията, например, нека остави коментар има ли я той. Ето тук при съобщения в графата текстови съобщения. Ако отидете в настройки Siri, слушай за, ще видите нова опция говорете на Siri, която можете лесно да включите и изключите. В Application на снимки има две нови опции. Ако отидете в менюто и отворите Виж опции, ще видите споделена библиотека. Ако отидете в настройки, улеснен достъп, осезание за музика, ще видите, че иконата е с сменен цвят. При бета 1 тя беше синя, а сега е червена. Ако не знаете, това е функция, която ви позволява, ако я пуснете докато слушате музика, да имате и осезания, т.е. леко вибрации в такт с музиката. Както виждате, това в менюто важи само за Application на музика на Apple, поне за сега. При настройки, екран и яркост на автоматично заключване, ако кликнете на никога, вече излиза надпис, който предупреждава, че iPhone-а ви може да използва повече енергия, ако го оставите така. Има още някои буквално козметични промени, като например надписа при иконата в iCloud, но не мисля, че се заслужава да им обръщаме чак толкова голямо внимание. Мисля, че това е всичко, което съм забелязал при моя iPhone 13 и новата iOS 18 бета 2. Ако видеото ви е харесало, знаете, ударете палец нагоре, споделете го с приятел и последвайте канала с камбанката. Чао и до скоро! Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятел, на който също ще бъде полезно. Харесайте и моята Facebook страница, Instagram профил и профил в TikTok. Мисля, че също ще ви бъдат полезни. Ако работата ми ви харесва,
Можете да ме подкрепите в Patreon или просто да ми купите кафе. Благодаря ви!